rade schizoосветляване на бизнеса и това е факт. Защото, колкото и да мислим, че някои кри от туристическия данък, могат да го правят такива като мен с малки къщички или собственици на стаи за настаняване с 2-3 и те нататък стаи. Но като погледни цифрите, прихода, общата сума на общинския данък, близо 40, над 40 хиляди лева, от общ обем, примерно 60 или 70 хиляди, само постъпление от чифлика, там където вече, както казва господин Туров, всичко е вързано в система и никой собственик няма да разреши долу на рецепцията някой да го излъжи с нощувка или регистрация. Та, в този смисъл, бизнесът в туризма излиза на светло. Благодаря.